и Анджей Вавжик, преди да бъде нокаутиран от Поветкин. Но Поветкин, знаем, той е световен шампион, но световен шампион с голяма стойност. А ето го сега и Кубрат Пулев със самочувствие излиза и има защо. Той е известен боксер с победи срещу силни боксери. Два пъти е и европейски шампион за професионалисти, също европейски шампион преди това за аматьори. Зад него неговият треньор Иван Кейсън, който казва, че Кубрат Пулев с основание се надява да влезе в десетката и да получи шанс да се бие още един път за световна титла. Той двата му опита бяха неуспешни, но все пак беше претендент за световната титла, което е голям успех за българския бокс, при това в най-авторитетната и най-интересната категория за любителите на бокса, тежка и най-добре платена. Не на последно място, да. Последният матч, който Кубрат Пулев изигра, беше преди година и половина. Тогава той загуби след поделено съдийско решение от Дерек Чисора, един матч, който се проведе в Лондон. Тогава можеше да стане шампион на международен шампион на WBA. Равностоен двубой, в крайна сметка повечето арбитри даваха тогава за Дерек Чисора. Аз мисля, че матчът, даже ако беше някъде другаде, но не в Лондон, би бил присъден на Кубрат Пулев, който има и победа преди това срещу Чисора, а всъщност, доколкото знам, е имало и отново претенции да се състои матч между Чисора и Кубрат Пулев, но той самия казал колко пъти трябва да го гледа, че да се увери англичанина, че съм по-добър от него. Но това е в рамките на шегата. Самият Кубрат има силно изразено чувство за хумор, както всъщност и неговия брат, който на Кантара вчера каза, че е бил добре подготвен в кулинарното изкуство. Всичко това в рамките на шегата, разбира се. А иначе той е наистина и добре трениран, но за съжаление днеска не можа да покаже това, на което е способен. Дължи се най-вече на кривата игра на Дилан Нордол Майнер, но както и де, победата си беше за нашия. Справедливо му бе присъдена тя. И така, 29 победи, 14 от тях с нокаут, само 3 загуби за Кубрат Пулев срещу себе си. Той има поляка с 33 победи, 19 от тях с нокаут и една единствена загуба. Анджей Вавжик. Какво се случи в вчерашния ден на Кантара? Кубрат Пулев с рекордно високо тегло, 116 кг, 600 грама повече от предния му рекорд, когато през 2017 за матча с Кевин Джонсън беше отново най-тежък Кубрат Пулев. Иначе полският състезател е 4 кг по-лек от нашия. 194 см е на ръста на Кубрат Пулев. Анджей Вавжик 195, абсолютно идентични. Значи 1 см няма по какъв начин да повлияе. Кубрат Пулев е добре поставен боксер. Той е започнал да се занимава с бокс едва ли не от преди да започне да ходи на училище. Дължи го най-вече на баща му, който също е бил боксер. И то си личи и начина, по който той е взел гарда, както се пази. Всичко при него е добре подготвено и не може да прави някоя особена грешка.
Разбира се, в тежка категория не можем да видим това танцуване, тази игра с крака на пръстите, но това и не можем да очакваме от един боксер, който е на 116 кг. Неговия съперник наистина на удра, но няма тази техника, която е очевидна при Кубрат. Как добре той се отклонява, за да избегне левия прав на Вавжик. Ако няма някакво тайно оръжие Вавжик, ми се струва, че след тази минута, която измина, ми се струва, че не бива да се притесняваме какъв ще бъде изходът на матча. Но нека да проследим какво се случва. За сега най-силното оръжие на Кубрат Пулев, а именно неговия десен прав, все още не сме го видяли. Служи си само с лявата ръка, макар че той със сигурност знае какво представлява неговия съперник. Ето, за първи път лев десен прав в главата, видяхте с каква бързина изпълнява той тази двуударна комбинация. Но все още му трябва време да усети точната дистанция, за да няма и прекалено много удари във въздуха. Чудесна работа. Отново, да, в близката дистанция не се колебае Кубрат, за да използва своята дясна ръка. На два пъти